Утре в 5 часа сутринта се навършват 80 години от началото на Великата отечествена война. Сега при мен е Георги Димов. Добър ден. Добре дошли, господин Димов. От Института по балканистика към Българската академия на науките. Каква е всъщност истинската история на Великата отечествена война? Първо, ние винаги трябва да помним събитията от историята, защото наистина те са нашите учители, може би е нашият учител в живота. И много често историята има едно свойство да се преповтаря. И ако ние не сме си взели уроците от историята, ние да бъдем свидетели на тези уроци. 80 години от един от най-големите трагедии, сблъсъци в човешката история, в човешкото битие. Милиони жертви, десетки милиони загинали военни, десетки милиони загинали невинни жертви. Една кървава и безпощадна война, подчинена на идеологиите, на фашизма, на хитлеризма, на расовите теории, на неща, които днес дори не виждаме смисъл в тях, въпреки че има известно възраждане на неофашизма, виждаме го в нашето ежедневие, въпреки че някои от корените на злото отново се възраждат. Ние трябва да помним тези събития, защото те говорят. Ако Първа световна война участват 30 държави, има около 20 милиона жертви, Втора световна война е много по-кръва и по-мащабна. Втора световна война води до десетки милиони жертви, до Холокоста, до расовите теории, до едни действия, които противоречат на човешката природа, до едни крайности. Така е, да. И ако трябва да правим антология, трябва да разкажем наратива на Втора световна война, нас няма да ни стигнат седмици. Затова трябва да отбележим няколко важни явления. Но тогава тя остави отпечатъци почти във всяко едно семейство по това време. Разбира се, да. Оставя дълбоки отпечатъци. Днес имаме едно свойство да пренаписваме историята, отново да променяме историческите събития. Историка трябва да гледа обективно на тези събития и не трябва да вади избирателно отделни исторически събития. Факт е, че безразличието на Запада трябва да се отбележи. Това, че се допуска аншлуса и присъединяването на Австрия, това, че Чехословакия е унищожена като демократична държава, това, че Западна Европа има също своите съглашения с хитлеристка Германия, това, че Полша също прави своите планове за нападение срещу Съветския съюз, имаме предвид договор или пакта между Хитлер и между маршал Пилсудски. Тоест, ние наблюдаваме поредица, серия от събития, които очертават тази огромна драма, която настъпва 41-а година. И днес в опита си да пренапишат историята, определени хора, определени историци говорят постоянно, че Русия или Съветски съюз по това време, Червената армия почти не дава жертви, че Англия и Щатите са тези държави, на които дължим победата в Втора световна война, но историята не е точно така. Ние трябва да отбележим, че 75% от Вермахта, от германските сили са на източния фронт. Трябва да отбележим, че Червената армия дава между 8 и 11 милиона жертви, докато Запад, колективният Запад, англосаксонския свят дава около 1 милион жертви. Трябва да отбележим, че теориите на социалния дарвинизъм, расовите теории, теориите за свръхчовек, теориите за белия човек, всъщност първоначално властват и в Щатите, и в Англия, и във Франция. Чемберлен, Гобино. Има, разбира се, западни капитали, които подкрепят чудото на нацистска Германия 1933 година, индустриалното чудо. Виждаме компании като Дюпонт, като Форд, като JP Morgan, които работят много успешно с хитлеристския режим. И в крайна сметка историята не трябва да бъде делена на бяло и черно, а всъщност трябва да погледнем в нейната сърцевина и в нейната дълбочина. Историческия наратив не трябва да излиза от дискурса на изворите на документите, защото ако постоянно се говори за пакта за ненападение между Германия и между Съветския съюз, трябва да отбележим, че такива пактове на съглашение има между почти всички западни държави, Франция, Англия, дори и Полша. Така че всяка една държава носи своята вина и безразличие в този световен конфликт. И всъщност той трябва да ни послужи за едно единствено нещо. Трябва да ни подскаже, че ако искаме да съществува съвременна демократична Европа, съвременния свят, ние трябва да се учим от историята, да не допускаме отново грешките на историята. Тоест трябва да се получим от милионите жертви и да почитаме паметта, а не да взривяваме техните паметници и да унищожаваме нашата история. Ама все пак не всяко събитие е история, но Великата отечествена война наистина е част от голямата история на света. Така е и ролята на
Съветският съюз на Червената армия безспорно е призната. Призната е и от американски, и от английски историци. Факт е, че след студената война, както винаги и ние много добре го знаем от нашето съвремие, че историята се пише от победителите, започна промяна на ролята на историческите събития. Много често се говори, че Съветският съюз всъщност е един от агресорите във Втората световна война, че Русия не е държавата, не, която... Не, много често се говори по-често в българските училища. Разбира се, и в казионните медии, масово в историческата наука. Говори се за... Една теория се прокарва, която е много опасна, именно за превантивната война. Това, че фашистка Германия напада Русия да се предпази, всъщност Русия е агресивна, не е така. И другото, което битува е, че едва ли не, ние го споменахме в началото, че щатите и Англия, англосаксонския свят изнася битката на своите рамене. Не е точно така, тъй като и документите говорят съвсем различно. И данните, още повече, жертвите, които Русия дава, трябва да бъдат отбелязани. Това са огромни жертви. Но тук трябва да отбележим нещо много по-страшно, което наблюдаваме в наше време, извън историческия разказ. Не. Това, че наблюдаваме един нов неофашизъм, възраждане на фашизма и на някои от неговите теории. А тези теории са много страшни. И аз си мисля, че тези расови теории, които са отхвърлени от историческата наука и по биологичен път и така нататък, теории, които говорят за социалния дарвинизъм, за получовека, за свръхчовека, нордически, арийски теории, днес трябва да бъдат осъдени и отхвърлени от историята и не трябва в никакъв случай да се възраждат. Не трябва да имат ренесанс отново. Трябва наистина да припомним съвсем накратко, разбира се, какво е направено през тази война и защо стигнахме до там. Да дойдем в днешно време. Едва ли тези хора, които са загивали от куршумите, са искали да се случи точно това? Факт е, че Втората световна война е призната за, може би, най-голямата човешка трагедия. Източния фронт е място, където има най-много жертви. Това е една дъга от 2500 км. Около 11 милиона войници, които жертва Червената армия, около 5 милиона души, които жертва Германия, жертви на тази война. Но в действителност всички тези жертви са подчинени на една идеология, която днес ни изглежда много страшна и ужасяваща. Това е теорията за расовото превъзходство, теорията за жизненото пространство на Хаусхофер и на Рацел, теорията за това, че трябва да има деславенизация, унищожаване на славянски език, а определени територии трябва да бъдат обезлюдени. Да. И тяхното население да бъде пратено в лагери, унищожено и да произвежда... Ето изследване на ваши колеги, което публикуваха тези дни, след 20 години ще бъдем само 5 милиона. Разбира се. И днес виждаме как отново нашия православен свят, отново нашите земи са заплашени от нова национална трагедия. Ние не взимаме уроците от историята много често като народ. И България малко ли много, въпреки че, честно казано, тя не дава толкова много жертви в Втората световна война, но тя допуска някои грешки, които ги преповтаря в момента. Ние виждаме как България отново дава бази, именно във Варна и Бургас, на хитлеристските сили. Как България много често се говори, че възвръща една огромна територия на целокупна България, но тази територия българите не трябва да забравяме, че имат предимно милиционерски или полицейски функции и тя никъде не е ратифицирана. А България, между другото, благодарение на съветската Русия по това време, благодарение на Дравската епопея на генерал Стойчев, се измъква без териториални загуби. Реално погледнато България трябвало да бъде разпърчатосна, разделена на отделни части. И колкото и да бъде обвиняван режима по това време, и за Македония, и за това, че Червената армия влиза в нашите земи. Първо, Червената армия стига до Добруджа, която има неясен статут по това време. Второ, ние запазваме Пиринска Македония и най-вече Югославия ни опрощава ни огромни репарации, които Тодор Живков плаща до 70-те години на Гърция. Защото по време на Парижката конференция ние сме победена държава. И честно казано, България от една аграрна държава се превръща в индустриална. България е държава, която изпраща своята продукция, излишци от своята продукция и ресурси на хитлериста Германия да воюва. И между другото, към Райхсбанката към България има натрупан огромен дълг, който после прехвърлен към Deutsche Bank и този дълг се загубва. А България е съсипана от войната като всяка една държава около така нас. Е, да. И ако погледнем плановете на фашистската власт по това време, ще видим, че те имат ясната цел, идеологическа цел. Ето,
Химлер има идея славянски език да бъде транслитериран с латиница, т.е. да бъде пребуквен. Тази идея продължи. Тази идея, която 2001 при Петър Стоянов беше продължена, едно антибългарско дело, защото ние ако загубим нашата православна цивилизация, нашите ценности, България ще се обезличи от картата. Отделно именно една деславянизация, забелязваме отново процеси, исторически процеси на известни учени, които говорят за тюркска линия, туранска линия и така нататък. Mm-hmm. Тоест, промяна на нашата национална конструкция, на нашата народност. Има идеи, много от тези държави, които са завладени, които днес вихрят най-яростна русофобия, като балтийските държави, тяхно население да бъде екстреминирано, т.е. да бъде унищожено и изпратено в Сибир, Украина да бъде донор за храни, зад Кавказто за ресурси. Не. И всъщност ето, тази... Днес удължиха с още една година санкциите срещу Русия, Европейския съюз. И всъщност най-тъжното всичко е, че днес на Русия, която е наследник на Съветския съюз, е отнета ролята, тежката роля, която тя полива с милиони жертви, да бъде основният участник, основният воюващ в тази война. Защото, пак ще подчертаем, че 75% от силите на Вермахта са изпратени на източния фронт. И когато наблюдаваме битки като Курската дъга, като битката при Москва и по Сталинград, те са с гигантски мащаби. Мащаб е огромен. Всеки отделен ракурс ни покаже човешка трагедия, но мащаб е огромен. А когато англосаксонските войски по време на Арденската операция закъсват, Чърчил пише, както и Рузвелт, много писма до Сталин и всъщност Чърчил моли за помощ. Сталин отговаря, че условията не позволяват, но той ще се претече на своите съюзници на помощ. Тук идва идеята, че Отечествената война, защото знаем, че Отечествената е битка срещу Наполеон. Русия никога не започва войни, тя ги довършва. И виждаме как ги довършва. Влиза в техните столици. Да. Но Русия в случая не е агресивната държава. Но Великата Отечествена война подсказва едно нещо. Че ако говорим за различните етапи, различните ипостази на социализма или на комунизма, ние ще видим, че ако има интернационал, то по време на Великата Отечествена война се събужда патриотичната линия и консервативната линия в Съветския съюз. Възстановява се идеята на историята, ролята на историята, говори се за православието, за църквата и Русия започва да приема патриотичната и народна, т.е. появява се така, че ни е държавен социализъм. И битката на един народ, подкрепен от своята история, от своята цивилизационна роля, от съпричастността към своя събрат, към своя ближен човек. Битката на това, че славянското православието, общата история, общите ценности на цивилизация обединяват на общество, всъщност претворява този героизъм на Червената армия. Защото този героизъм е безпрецедентен, той е изцяло идеологически, тук не е подплатено дадена материална идеология. Добре, господин Димов, защо днес, например, ние не можем да си подадем ръце, както са направили в Берлин руските, американските войници, а се търсим конфликта? Аз мисля, че след една такава човешка трагедия, хората променят своето мислене, своите ментални структури. Трябва ли да чакаме трагедия, за да... И хедонистичен свят, за свята икономика, в едно потребителско общество, особено тук в такашния колективен Запад, ние не можем да усетим съпричастността си към един колектив. Социалната тъкан на обществото е разбита. За съжаление, една такава трагедия много често обединява тази социална тъкан. Аз тук ще цитирам думите на един голям хора, се съвременен геополитик, тъй като ще отбележа, че по време на Втората световна война с теорията на Рацел и на Хаусхофер за жизненото пространство, думата геополитика става мръсна дума, но днес ние много, много актуално използвам и аз не виждам нищо лошо в това. А днес един голям изследовател като Шейдел, примерно, написа, че четирите конника на апокалипсиса могат да пречистят и да променят този свят. Това са именно конците на пандемията, на разбиването на националната държава, на големите икономически катастрофи, на войните. Съжаление, за да се промени едно общество, да се пречисти, то трябва да се пречисти именно в огъня на тези трагедии. И това е една трагедия, която пречиства обществото, защото ако се залъгваме, че годините след края на Втората световна война, именно защото тя продължава 6 години, именно след 45-та година са спокойни години, те са много трудни години икономически, но обществото е променено. То е осъзнало ценността на човешкото битие, това, че човек трябва да е съзидателен, да живее в социум и да уважава човешкия живот. Не, човешкия живот, за съжаление, много е грозно да го кажем това, но той е принизен. Човек живее в един обезценен свят, чувствата, емоции са обезценени, всичко е пошено на материална база и човек живее в постоянен страх да не загуби работата си, да бъде потребител, да живее за мига. А тук хората са живели за едно по-добро бъдеще. Нека всички се обединим, да помним, както е девиза на това събитие, ние помним. Нека всички да помним тези събития, да живеем за един мирен свят и по-добро бъдеще. За това се борили, но вие виждате в нашата страна и в днешно време как
се противопоставят определени социални слоеве, така политически е, да, партии и така нататък. Избори се задават, хората са така объркани. Днес се вихри една ужасяваща, бих казал, една ужасяваща отрицание на историята. Унищожават се паметници за 30 години демокрация. Какво ще да ви е по този повод? Има движение за премахване паметника на съветската армия. Аз съм споделял своето мнение нееднократно и в националния ефир, но моето мнение е, че паметница, думата памет е това, което трябва да ни напомни историята. Да помним тези жертви, да помним защо те са загинали, за каква свята кауза загинали. Още повече България е единствената държава, която не само не губи територия по време на Втора световна война, победена държава. Да, тя изживява своята трагедия чрез бомбардировки, чрез лишения, чрез глад, чрез загуби финансови. Но България е една от малкото държави, която заради своята славянска същност, заради своето цивилизационно минало, не губи, а прибавя територии. България е трябвало да бъде разпърчетосна, разделена. Трибунал от такачния колективен запад иска България да бъде разделена. Дори Турция трябва да вземе територия. Да не говорим за Гърция и Югославия, които дават между другото милиони жертви. Те дават почти същия брой жертви, колкото дава англосаксонския свят. И единствено на места на Червената армия, на маршал Толбухин, на Украинския фронт, на това, че генерал Стойчев, един българин, на който ние трябва да даваме постоянно чест, участва в парада на победата, има топовни салюти в чест на България. България от победена държава се превръща в държава, която има специален статут. Тя не само запазва своите територии, но прибавя територии и в крайна сметка, сметка еманацията на всичко това е, че днес видяхме как дори бюста на Толбухин, който между другото произхожда от царска фамилия, царски офицер, има много интересна съдба. Да. Тук не е дал никакви жертви, защото Червената армия влиза, ако влиза до територията около Добро, тя влиза почти без жертви. Тук нямаме тази трагедия, която имаме наблюдаваме в Полша, в Източна Европа, да не говорим в Германия и в Берлин. И ако днес трябваше да отбелязваме обективно историята, а не да вадим от блатото на историята определени образи да ги възкресяваме. Ако трябваше да отбелязвам обективно историята, днес трябваше да отдаваме заслужена чест, да не се гаврим с паметта на тези хора, които са загинали при едни много тежки обстоятелства. И не трябваше да изхвърляме бюста на маршал Толбухин, например, на Буклука. Той беше прибран от руските власти и беше възстановен в Русия. Стигна се до там, че определени паметници на определени български генерали, на определени руски маршали бяха и буквално бяха се изгаврили хората с тях, бяха поругани и схвърлени на буклука. Това е недопустимо за една демократична и цивилизована държава. Всеки е свободен да изповядва това, което иска, но всеки трябва да уважава историческите паметници, да не ги поругава. Това е издевателство върху националната ни история. По света хората постъпват по съвсем друг начин. Разбира се. Независимо на кого е паметника. Точно така, да. И в света има, особено в Западна Европа, има няколко хиляди паметника на Червената армия, която е армия-освободителка, например, в самата Германия, за да си спомня трагичните събития. Да, имаше в някои държави, като в Полша, но там е по исторически причини, исторически обективни причини. Да. Но историята на Полша като държава между Германия и между Съветския съюз е много тежка. Знаем, че това е държава, която има съвсем друга геополитическа ориентация и история. В България, разбира се, ние трябва да разрушаваме паметниците на армия, която малко или много е жертвала своят живот. Имало е човешки жертви за едно по-добро бъдеще на целия свят. По-мирно бъдеще. Така е, но ето, стигаме до днешния ден. Пак не можем да си подадем ръце. Ние, ние не случайно бяхме надписали на нашия парламент. Дали е стария парламент или нов, че Съединението прави силата. Ние трябва да бъдем обединени като народ, да помним своята история. Именно тя е нашия крепител. И трябва да гоним своите национални интереси. А нашите национални интереси, част от тях са да помним историческите уроци и да не ги преповтаряме. Да не изнасяме своите ресурси жълти стотинки, да не даваме чужди военни бази. България да бъде зона на мир. България да бъде зона на мир и да не повтаря грешките от историята, защото не са довели до нищо добро нашия народ. Те са го довели единствено до национални трагедии, жертви и до мизерия. Ами кога ще напишем истинската история? А някой знае ли вече коя е тя? Аз си мисля, че 81-а година, когато бях 1300 години в България, започна да се прави голяма наука. Българи тяха в космоса, проявяха компютри и правяха наистина сериозна наука. И наистина в западните школи, ако попитаме кои са големите учени, те ще кажат, това бяха нашите учени от 80-те години. Те създадоха свои школи. Да погледнем само пътя на българистиката, на славистиката в Западна Европа. Тези школи днес са унищожени. България, аз това съм коментирал не веднъж, с вас сме го споделили тук, че за едни 100 000 евро загуби ролята си на космическа сила. Да. България за същите суми еквивалентни загуби ролята си на център на славистика и на българистика. Днес отново се направи, извинявам се за алюзията, за примера, за сравнението, но както
в тези тежки години се е бил забранен 24 май, 3 март, за да няма връзка с нашата цивилизационна роля в света, днес отново се правят опити тези празници да бъдат обезличени. Всичко това говори, че историята се преповтаря и ние отново може да преживеем своите национални трагедии. Ако от България, и тук съгласете се с мен, ни бъде взета нашата цивилизационна роля в Европа, това, че православната цивилизация, кирилско-православната, византийско-православната цивилизация е съществувала тук на Балканите, ние сме я привнесли и на изток, и до голяма степен на запад. И България не се гордее с това нещо, а отрича тази своя роля, защото има един компрадорски чужд елит, България ще изчезне не само като държава, а и като народ. Ама добре, защо нямаме или защо не се изработи една единна историческа интерпретация на събитията? В много държави, между другото, аз не искам да влизам в политическия дискурс тук, и когато хората ще направят асоциации, да. В много държави бяха създадени единни учебници по история от исторически комисии. Бяха създадени сериозни исторически комисии от уважаващи себе си историци. Да. И там историята бе унифицирана. Тоест, историята работи с извори, с аргументи, с артефакти, с археология, с своите свещени факти. И когато излеземе извън извори, това вече не е история, това е интерпретация. Така че бяха създадени унифицирани комисии и бяха създадени учебници, един учебник по история, който да бъде обективен, да не обслужва определени политически цели и да не обслужва чужди елити. Вие сте прав, но защо винаги, когато се смени някоя власт, се правят отново критически преосмисляния на всичко, което е било, започва се пак от нулата, всеки си слага там неговите мисли и идеи. Това попада в учебниците, това влияе върху младите хора. Аз мисля, че първо ние не трябва да забравяме и да омалуважаваме тези събития в Втората световна война, най-вече за бъдещето на нас и нашите деца. И второ, виждаме, че много често нашата власт, тези, които са на власт в България, последните 12 години го наблюдаваха много ясно, следват пъти на силните. България след турското робство има онова уникално свойство, българският елит и народопсихология. Сега не искам да цитирам думите на Хаджийски, но на Иван Хаджийски, но българите като народопсихология много често имат поне елита ни, има своето усещане на къде е духа вятър. И затова много от соцелита, който се пребоеди са днес, развива връл антикомунизъм. При условие, че те през социализма този елит е бил изключително добре. Социализъм, който не съществува днес. Антикомунизъм, който е въображаем. Така че ние имаме едно нагъждаческо свойство, един компрадорски елит. Имаме и в крайна сметка този слугинаж към силните на деня винаги ще удря върху нашия национален суверенитет и върху нашата национална идентичност. И ако искаме да имаме силна държава, силна горда България, ние трябва да изхождаме първо от националния суверенитет, националната идентичност и националните интереси. Ако ние загърбиме тези интереси и всъщност допуснем някой друг да ни определя битието като държава, винаги ще бъдем бедна, периферна държава, от която никой няма да има нужда. Ама за това, което говорите, има вече и в учебниците доста оскъдни уроци. И по този повод смея да кажа, че ние изпадаме в едно безгранично лутане. Или либерално безвремие. Защото съгласете се, че всички либерални режими след Първата световна война родиха авторитарните режими. И днес е много голяма опасността отново тези неолиберални режими, този глобализиран свят да роди такъв авторитарен свят. Все пак спора за историческите събития, даже и за датите, той ще продължи. Разбира се. Но дали ще останат хора, които наистина да ни насочат правилната посока, това е... И да помнят уроците от тези събития. Да помнят ролята на всички държави в тези събития. Защото съгласете се, че не са важни датите, а са важни посланията. Ако трябва като историци да говорим, само ще отбележим, че датите в средновековието или в раното ново време, те не са нашите дати, които ние знаем. Дали е Полиански, Григориански календар. Светът е почвал 5508 година преди Христа. Светът е почвал според Библията. Светът е почвал според различни притчи и виждания на хората, но датите не са толкова важни, колкото са важни уроците от историята. Историята не е случайно учителка на живота, защото тя може да не убива един единствен човек, но тя убива цели народи. Нека българският народ да пребъде и да оцелее. Ами, ние по-спокойно трябва да говорим за историята и за уроците на историята и нещата да бъдат обмислени и да бъдат наистина направени така, че да се предават от поколение на поколение. Така
Така е. А ние се опитваме да унищожим какво е мислило предното поколение, за да вкараме в главата на сегашното поколение някакви свои постулати, които ще се окажат излишни пък за техните деца и внуци. И съгласете се, унищожаваме цели пластове от нашата културна история, както соцреализма с тези паметници. Тези паметници имат едно единствено свойство, да ни напомнят за миналото. Да. Те са били унищожавани заради различни чужди идеологически течения, както е по времето на хитлерофашизма, много паметници и 3 март са били унищожавани, защото ни напомнят за ролята на Русия като държава освободителка. Но днес ние не трябва да унищожаваме паметници, а да ги съхраняваме. Трябва задължително да помниме историята такава каквато е и да ни излизаме извън документите и изворите. Защото излизайки извън тях, свободната интерпретация става политизирана интерпретация. Ами аз да ви благодаря за днешното гостуване. Ще ви каним често, за да продължим тези разговори. Ние трябва да завършим с думите и с девиза, който съпътства отбелязването на 80 години от тази трагедия. Ние помним. То е свързано и с Холокост. Ние помним. Винаги трябва да помним. Благодаря ви. Нация е без памет. Нали знаете? Няма бъдеще. Да. Няма така бъдеще. Благодаря ви за днешното гостуване. Георги Димов от Института по балканистика при Българската академия на науките бе наш гост.